Ето такова ти липсва на теб в твоето предаване. Представяш си как сядате, там с някой ще говорите сега за регресия. Пичове, вие сте така. Ти смяташ ли, че външните белези на човек изобщо могат под някаква форма да бъдат очертани спрямо животът му? И той, не! Ето това липсва в твоето предаване. Точно. Ето, водички. Сега дайте ми още една чаша вода. Изчакайте малко. Виждаш ли какво става, когато не гледаш предаването, в което отиваш на гост? Напротив, направил съм си труда, но не го очаквах.